Аз съм Танхекс и днес ще тунинговаме тази количка и ще привлека Франклин. Ако си мислите защо ще тунинговам тази кола, а не колата, която казах, че ще тунинговам в другия клип, това е защото просто ето така си карах и я намерих и ми хареса повече от другата кола, която мислих да тунинговам. И затова избрах да тунинговам тази вместо другата, а пък и да са ми само спортни коли в гаража. И за днес ще я тунинговам. Маркирал съм си магазин за дрехи, след като я тунинговам, да отида там, за да не губя време. Ще направя поредица как превъртам GTI 5, но това може да стане някъде след 1-2 седмици, може да започна. А съответно ви очаквайте, нали, клиповете. Така, слагаме армор на макс, спирачките на макс, бъмпърс. Това слагаме, часис. Така. Опа, двигател, ауспуси. Тези. Това не ми трябва. Номер. Ще направя не. Матово сини. Металик сини. Ето. Много готин цвят. Secondary color. Металик. Ето. Скърт слагам. Спойлер слагам. Спеншън. Трансмисия. Турбо. Джанти. Спортни, разбира се. Те ще бъдат ето джанти. Ето тези. Сега. Да, те ще бъдат черни, разбира се. Но няма го слагам. Blue Tire Smoke. Прозорци. Сега. Тази кола е готова. Сега отивам, привличам героя и приключвам клипа. Точно след като привлека героя, няма да ходя да вкарвам колата в гаража, а само ще го привлека. Пишете в коментарите преди да започна поредицата какво искате да правите. Аз съм намислил да ви покажа едно нещо, но това ще бъде или утре, или други ден. Тук знам по пред път. Или поне за мен е по-пряко тук пътя. Опа. Така. Мисля съм
да го направя с ето това горнище. И сега да отида до близкия магазин, за да сложа сини панталони. Видяхте ли герой как се качи в колата? Това много ми изкефи. За пръв път го виждам така да се качва. Това са Сузи. Тук. Обувки. Червените. Сега тези. Червените оставам. И хора, това ще бъде за този клип. Ще се видим в следващия клип. И чао!